Новият уебсайт по проекти «Ние имаме права» ще помага за по-добра информираност на хората с увреждания. Целта му е да направи по-достъпна сухата законова информация и да внуши респект към правата на гражданите в неравностойно положение. Той е по идея на председателя на клуб юрист Пламена Господинова. Основно той съдържа няколко раздела, които регламентират правата на хората с увреждания в социалната и трудова сфера, в сферата на образованието, транспорта, в сферата на, на здравеопазването. Също така ще има и интернет форум, в който всеки, който има своя въпрос относно законодателството за хора с увреждания, той може преспокойно да ни зададе въпросите. Ние със специалисти вече може да отговорим на тези тяхни зададени въпроси. Уебсайтът съдържа информация за всички нормативни актове, които засягат правата на гражданите в неравностойно положение. Това са Законът за интеграция на хората с увреждания и правилникът за неговото прилагане, Конвенцията на ООН за правата на тези хора и други. Много се радвам, че точно юридическия факултет и клуб на юрист са се заели с тази инициатива и много се надявам сайта да продължава да се развива и да в същото време, освен сайта, да се пораждат инициативи, които да предизвикат обществено обсъждане на законодателството, което е свързано с хората с увреждания. Диан Господинов допълни, че е важно при съставянето на законите да се прави обсъждане с хора с увреждания, за да отговарят реално на нуждите им и да няма пропуски. Партньори на клуб юрист по проекта са Движението за национално единство и спасение и уебсайтът правата ми.bg.